утре за новия евент, който имам голям хайп за него и го очаквам с нетърпение. Ако ви заслуя различен гласа, това е защото буквално гърлото ми просто е ужасно. Ще изpoговорим за най-нашумелия мим в Brawl Stars. По-малка и буквално това беше най-големия мим, хора. Буквално всички направиха мим, дето казват, например, Майнкрафт, Стивски нърфнат, като става по-малък и такива с други и това Brawl Stars го видяха. И доста пъти се е случвало, когато реворкнат модела на някой бrawler, комьюнитито да не го хареса. Както с Брок стана. И сега и така. И те казаха, това не е за първи път. На един пост в Twitter, защото не всички, дори явно не харесаха, защо не. И буквално в днешния апдейт Brawl Stars решиха да върнат големината, защото хората направиха баси мима за това. Не очаквам, че ще стане толкова голяма драма за малка разлика, но явно съм грешал. Станало е. И буквално никой не го очакваше. Първо Мелоди да я направят по-малко, второ да се вдигне такова нещо. Никой не го очакваше това да стане някой слънчев ден. Сега това беше за Мелоди, всички направиха твит. Даже Brawl Stars се пошалуваха с тази ситуация. Пошъл се един твит, казаха, че ще направят Мелоди даже малко по-голяма, бях казали. Не съм сигурен, но това вече е малко по-голяма. Сега играят баш пък с Мелоди. Следващото, за което ще говорим днес, е за утрешния евент Katana Kingdom. Той Katana Kingdom от Brawl за разбрахте, че ще бъде просто брутален. Ще има скушите, които са като стари дропове. И да, нещо такова като стари дропове. И мега и като стари дропове нещо. Това ще има много дропа. Също кой ще е с един скин на Пайпър Стрива вариация. Аз утре ще направя такова видео, защото не съм научил. Също така ще утре е четвъртък, не би трябва да съм нищо фон, защото не съм научил, ще втора година да трябва да да направя. Може би трудя ще направя едно на Fortnite. Ще имам изненада за вас, но гифтовете, защото съм събрал. Гифт на гледам нещо обратно, така че едно ще ме възстановятел. Но това е за по-късно. Друго по-слушай евента ще има малко ивент, още слушате. Ще има някои форите, ако вземете форите с 200, ако форите 200 суширове, ще вземете Hypercharge скина на Kenji, който ще има Hypercharge следващия. Аз ще ви за утре. Ако питате къде е видеото с Brawl, още не са пуснали апдейта там, поне аз не мога да намеря как да го инсталирам, защото още не съм намерил. Така че, когато стане, аз ще направя видео, но няма да имам много смисъл да пробвам кабел. Който този герой просто имам какво да говоря и за него. Вижте където е много добре си е.
И ще има доста хайпи на цената с джемове и кредити просто е ненормално. Цената е 5500 кредита, а пък за джемове е 999 джема. Почти 1000 джема за герой. Това е нереално. Те пускаха 50 мегабокса за това. Още тогава аз казах, че не е нормално. Преди беше за 49 джема. 49. Въобще не знам. Иска пари. Пълен прав. Е много важно да върнем един мега. Добър герой. Той ще е първия, после ще е Казе. Даже не знам кога ще пускат Казе, защото сезона е за нея, пък пускат Джейонг, което беше странно, като го видях. И още сега дали двата броя ще го пускат по едно и също време. Това ще го вика. Също имаше нещо и реворк. Не реворк. Това. Това беше. Баланс ченджес. Имаше нерфове. Нямаше реворк на някой броер. И това не имаше миналата година само на Франк реворк. И го направиха метата поне за малко. Сега вече е Бони метата, защото... Are you ready to rock? I'm going to run gold as a legend to behold. Апдейта на Brawl Stars, който не всеки четвъртък, но винаги било в четвъртък. Един път помня, като бях на онлайн обучение, пак имаше в четвъртък. Ето Бонито ще я пуснем на тренинг раунд, защото не ми се играе с нея, тя е първи пауър човек. Вижте, например. Се объркал. Смисъл вече е във доста фруготен броуър. Как? Утре пишете дали нямате търпение да бъде. Аз тотално сигурно няма да спя за това апдейт, човек. Той ще бъде някъде на 12. Drama alert! И за първ път аз ще го ставям контент, където се го получи. Но да, не ще го ставя това.
Заказа, че ще бъде явно 2 броуъра за едно. Който значи, че буквално ще има 4 гаджета, 4 Star Power и 2 Hypercharge. Но ако игра... Това ще е само за... И това ще е доста... Пауър за първия и за втория ще има различни. Така че е хубаво. Хайперчарджовете не знам какво правят. Пишете в коментарите и сигурно. Но това е наистина сигурно най-добрия апдейт сега. Доста стабилен евент. Бих казал, сега ще го видим, защото така и мислите за този втория евент. Но буквално този втория евент не е вчера, защото беше абсолютно всичко бързо и всичко бяха много и всяко каквато пък всичко там, което да може пак да подне играта и пак да стане някаква тъпче, така че да не се надяваме много да видим просто апдейта. И ще видим дали ще заслужава да чакаме или просто ще бъде поредната една от тъпките на Суперсел. Например, да премахнат боксовете, че това е най-лошото. Беше ужасно. Всички OG плеерите помнят мегабоксовете, бяха много добри. Буквално. Но комьюнити се отплакват. И те са Суперсел да ги махнем, ама после всички реваха за тях. Аз не съм се оплаквал, защото да, сте планирала един път от малък бокс не се падна Леон човек. Така че не виждам смисъл да ги махат. Те ги върнаха миналото лято, но беше за кратко, за месец. Ама аз за цял живот доста ютубъри го казаха. Не бяха мегабоксовете просто не бяха. Всички се оплакваха, само имаше мегабокс. Те завърнаха даже само мегабокса. Да напомнят носталгията, не че бяха някакви фейкнати боксове и им сложиха блинги, то само се падаше блинги PowerPoint и се падаха скинове. Което да служат скинове в мегабокс, не ми хареса, защото боксовете бяха... Защото боксовете бяха хаждела, не ми хареса апдейта. Иначе, бяха да направя... Big shout out to all my Melody minions! Drama alert! Буквално, носталгично човек. Беше много яко да играеш Спонж Боб Герл. Беше бъгнат, трябваше да направят
50 пъти човек. И беше ужасно. А бяха го направили като хората, можеше да ми е един агенци, но не го направиха като хората. Harmony brings melody. Направят като хората, просто заедно. Жалко, че мазнаха другите маски, че не щупен. Да, беше щупен, но не пише. Това беше първият проблем Броуър и Меки. Колаборация през април. И мисля, че говореше за той каза много голяма и яка колаборация. Пипсам един геймер чалендж. Имаше и проблема. Иначе се случи, че просто са отменили евента колаборацията за друг сезон, за следващия сезон, може би. Или да се сложили за винаги. Не знам, но беше много така да го направя, защото с тия, които ще правят колаборация и силно е това. Но искам още едно така, пишете ми в коментарите дали ще ви скепи Катана Силидамента. Според мен ще бъде готин. Да последва съдбата на последния такъв евент. Той тази казах. Аз ви казах с безлайчерен да мога следва тази съдба, моля се да не стане същата пародия, да го направят мега яко, да го направят мега яко, какво ще има и накрая да бъде пълна бузачо. Но да не го направят. Да го направят хората, не да го направят ама пожелавам да не стане някой фейл, да не се обърка нещо и после да трябва да компенсират 5000 неща, брат. Както беше в миналия ден, трябваше да ни компенсира там. Заради SpongeBob Bug Event. Чек. Не, той не беше бъгни. Или заради някакъв глитч в играта. И затова толкова някои хора имаха доста пъти. И да но този път да се усетят, да го фикснат и да няма това. И хора, лайк, сабскрайб, това ще е много. Моля ви, абонирайте се, лайквайте и пишете още веднъж какво мислите за апдейта, който идва след 19 часа и 12 минути. Абонирайте се, лайквайте и чао!